Здравейте хора! Здравейте хора! Днес играем... ние играем де... Днес ще покажа как се промених името на канала. Ето тук. И се актуализирах. Но без една... Маха... Спри се, бе! Ето как се промених името на канала. Chris Games BG. Ето ми е картинката. Ето това е картинката ми. И да, ето за малко да умра. Едно показване, един го е гледал. И тук е тест моите клипове. Тук са ми харесаните. Тук харесаните видеоклипове. Моите харесани, аз дет съм харесал, каза своя снимка на YouTube канала. Да, аз го гледах и своя снимка ето. На YouTube канала. И да, това ще бъде от този клип. Ако ви е помогнал да ми знаете новото име на канала. Не да ви помогна, просто какво да харесвате. Ако искате, харесайте, абонирайте се, за да имам абонати и да снимам много игри и да правя снимам на принца на Персия и да това ще бъде този клип и до скоро.